край на месец октомври с едно топло чувство от лято и с надежда за циганско лято, което ни обещава, че ще дойде пак. Аз ви поздравявам, уважаеми телевизионни зрители, за днешния ден и се радвам, че отново ще бъдем заедно. Заедно с Минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Здравейте от сърце. Добра стига, приятели. Няма да си изненадате, ако започна поетично. И ще разберете защо. Стихотворението се казва «Душата ми на пясъка остава». Посветено е на Тони Загорова, една неповторима авторка, художничка. Ето самото стихотворение. Мастило синьо морето е разляло, до хоризонта граница лъжовна, примамва, нежно приласкава, душата ми на пясъка остава. Момчето в мен все още разговаря с теб, море, и твоите дълбини, закърпените спомени в мрежето улавя, душата ми на пясъка остава. Прибоят глътка въздух и въздишка е, издъх на сол е свободата. На шепите принасям по платната, душата ми на пясъка остава. В съня на лодките нощта се спуска, а лунната пътека мост е пак. Безплътно лъкатушкат стъпки, душата сви гнездо на твоя бряг. Изненадан съм и аз, но и вие ще бъдете изненадани, че това е написано от художника Светлин Ненов, който точно този месец си позволява да отбележа 55 години в лоното на зрелостта и в каталога, който издава по повод тази изложба в галерията Art Marconi, е нарекал Одисея, не Одисей, който пътува към Итака, а Одисея от Одесус, неговият Одесус, неговият роден град. Затова си позволявам след това внушително въведение да кажа здравей, здравей, Светлин Ненов, да го поздравя с тези 55 въздишки, 55 вълнения и отливи, и след като душата ти на пясъка остава, значи да мога да разговарям великолепно. Сега тази душа да не е разпиляна на 1000 песачинки и аз трудно да ги събера в шепа. И така, какво е да бъдеш на 55 години и досетиш, че душата ти на пясък остава и че ти като един Одисей се завършиш към твоята Итака, т.е. Одесус? Ами на първо място възможност да се осмисли един много голям цикъл, който продължава през целия ми творчески живот и вече така с по-философска дистанция и с по-поетичен образ, както ти много добре започна. Това е едно обяснение в любов към морето и към морската тематика. Да, но твоето обяснение е много, много хармонично. Не само от платната, които виждаме, на твоите платна, толкова кораби, толкова лодки, изгреви, залези, какво ли няма. И в същото време едно поетично предложение. И в момента, в който Шара си кажа, добре де, гледам твоите картини, усещам вятъра, усещам плътната, издути от този вятър. Усещам водата, която по някакъв начин кара кораба да пътува на някъде. Се ми се струва, че това е някъде към бряг. И за това време си казвам, този човек не може да не пише стихове. Това може да го нарисува само един поет. И се оказа, че ти пишеш и стихове. Та питам, тайно, от кога си започнал да пишеш стихове? Защо си позволяваш чак сега да се появят? А още от ученическа възраст. Ами просто защото това е било някакво второ мое паралелно аз, което е останало в сянка, да, е било потиснато от доминирането на изкуството на живописта. Но поезията е за мен едно от най-силните така, неща, в които човек може да се изрази, най-силно въздействащите форми на изкуство и може би трябва да се доизчака момента, в който естествено това нещо да изригне. Мисля, че специално за морските стихотворения тази година беше този момент да ги събера, да ги дооформя, да напиша още няколко и да станат като една естествена поетична илюстрация на картина. Допускам ли, че заради това, че си роден във Варна, на брега на морето,
морето е този фактор, който те е формирал като творец. Абсолютно. Абсолютно. И този символ, с който започна този образ, душата ми на пясъка остава, точно това концентрира и изразява. Защото някой човек ме пита, какво искаш да кажеш с това, душата ми на пясъка. Един морски човек, който е прекарал живота си в морето, знае много добре какво означава душата му и мислите му да останат на брега, при близките, при познатите, при децата, при родния град. При моите своеобразни поетични пътешествия и живописни пътешествия, аз също съм го преживял това да мислено да отида някъде по далечни южни острови, далечни океани, и в някаква си част съм усещал, че душата ми е закотвена тук. Закотвена, защото аз съм се родил на този бряг и съм влюбен в него. И той ме е дал отправната точка към морето, но също така една възможност да осмисля морето от един друг поглед, от към брега. Аз знам, че за да бъдат по-правдоподобни тези творби, човек трябва да усетил истинското вълнение на водата. Да усетил тръпката, че кораба го носи на някъде. И в тази посока питам, познато ли ти морето като такови дистанции, които си продолявал, за да знаеш какво е да пътуваш навътре и да се прибираш? Не много далеч, нали, в Средиземно море, но съм имал възможност няколко пъти да плавам с кораб и с малък кораб, и с по-голям кораб, така че познавам материята и от другата страна, от към морето, защото това също е една голяма част от маринистичната живопис, когато се рисува това, което се вижда от морето към брега. И може би в този последен цикъл, за който ще стане въпрос, посветен на гръцките острови Санторини, Миконос, точно това е представено. Когато човека, наблюдателя, е вътре в морето, на кораб или на лодка и вижда брега, грачетата, малките пристани, лодките, къщичките, църквичките. А спомниш ли си на каква възраст си бил, когато си нарисувал първата лодка, първият морски първата пейзаж? Първата лодка. Първата ми картина, си спомням, че беше така двойка млади хора, влюбени, седнали на един мостик, гледайки морето. Това ми беше първата картина с маслени бои. Може би съм бил 9 или 10 клас. Но за първата лодка, може би вече като студент в Търново се е появила. Ти си завършил в Велико Търново, университета, профил живопис. Не, значи изобразителни изкуства, но последните две години профилирах и скулптура. И вече за гръба си имаш над 40 самостоятелни изложби. Или повече станаха? Сигурно са повече. А как успя да се наложиш като един от най-добрите съвременни маринисти? Не мога да кажа от най-добрите, но за съжаление хората, не само в изобразителното изкуство, но въобще в изкуствата България, които третират темата за морето, са малко. И това е другият повод да направя тази изложба и да издам този каталог, за да мога да събудя интереса към романтиката на морето, но също така и като една тема, която по-широко да е застъпена в бита на българина, в мислите му, а пък и в културата, в изкуствата, като поезия, песни, картини, не само картини, но всякакви форми на изкуство, да морската тематика да е по-силно застъпена. Позволи ми да направим една разходка върху тези платна, които събуждат интереса и твоето пътешествие, твоята одисея става факт. Колеги, нека да покажем част от тази изложба. Ако те попитам, колко кораба, колко лодки си нарисувал в живота си, имаш ли памет, броил ли си ги или? Не мога да кажа, но за картините така от време на време се изкушавам да мисля. При всички положения са, може би, над 2000. Значи, да кажем, примерно, че половината са на морска тематика, значи и корабите, лодките са поне толкова. Тук виждам много гръцки пейзажи, много кораби, които са характерни от варненските регати. Да, от години така имам желание да направя един цикъл изцяло в бяло-синята гама.
И си мисля, че точно тези гръцки пейзажи са подходящи, защото това са преобладаващи цветове за малките гръцки пристанища, най-вече за Егейските острови, не само Егейските, и Йонийско море. И това своеобразно пътуване, живописно наречено Одесея, е една така мислена разходка из под циклите, които са вътре в тая морска тематика в моите картини. Започва от малките лодки, пристанчетата, по-големите кораби, които така като млад художник имаш един период рисувах. После се появиха плътноходите. Може би като едно така живописно предусещане на големите регати, на които сега вече имаме удоволствието да сме свидетели тук в нашето море, в нашия град, нашето пристанище, регатите Tall Ships. Вече третата регата току-що завърши преди броени дни и изложбата е един своеобразен отзвук и от тази регата. Плътноходите бяха един друг голям подцикъл в творчеството ми. После се появи един по-поетичен цикъл с рибарски мрежи, луни, тук там е някоя лодка. И това е последният цикъл, всъщност, той е гръцкият цикъл. Повечето по памет ли рисуваш? Или слагаш статива на брега и... По-скоро по въображение. Нали, аз обичам да трупам впечатление навсякъде, където хора, където има море, малки пристани, правя снимки, но повечето по въображение, защото аз изхождам повече от цветната провокация и идея от колорита, а не толкова от конкретния сюжет или пленерно представяне на нещата. Много творци са споделяли, че трудно се рисува море, трудно се рисува вода. Още повече, че тя трябва да бъде и огледална, трябва да бъде и бурна или трябва да бъде безумно спокойна и да носи философията и на живота. Ти как продоляваш тази съпротива и как смееш да разстилеш морето на платното си? Както споменах, при мен нещата са по-скоро живописни и до голяма степен така полуабстрактни, като усещане, като визия. И от тая гледна точка аз го изобразявам повече като цветно петно морето, а не толкова като жива материя, която се огъва вълни, нали, пръски. Нали. Пробвал съм по този начин. Не рядко ми задават въпроса, ама това синьо петно, защо не направиш малко вълничка, нали, и нещо по-реалистично. Моето усещане не е такова. Моето е полуабстрактно. Затова аз го изобразявам по-изчистено, абстрактно, философски, като цветно петно или светло-синьо, или тъмно-синьо, понякога оранжево-червено или кафяво, но по-равно петно, така като цвят само. Добре, ако това доминира в картините ти напоследък, какво друго обичаш да рисуваш, освен морска действителност, морски пейзажи? В морската тематика или извън нея? Извън нея. Извън нея, ние сме говорили, другия голям цикъл е балета, който също е свързан с Варна. С Варна, с най-стария в света балетен конкурс. Също така имам голям африкански цикъл с нефертити, с слонове, животни, жирафи. И разбира се, големият цикъл за посветен на природата, цъфнали дравчета и цветя, така образно кръстен пролет в Сакен. Така, това са основните цикли. Понякога третирам и библейски теми, но по-рядко, защото те са още сложни и са, така бих казал, неовладяно предизвикателство за мен. Може би, как си с портретната живопис? Правил ли си опити да рисуваш портрети? Преди години рисувах повече портрети. Даже си спомням в галерията, която съществуваше в Дворец на културата и спорта преди години. Там имах една изложба изцяло само с портрети. Големи портрети на познати, на приятели, на известни личности. Имаше един портрет и на капитан Георги Георгиев, който си го пазя в моето ателие. Но сега по-рядко... Знам за много творци колко е важен учебни период в висшето учебно заведение, срещата с професионалните преподаватели. А и знам колко е важен практичния опит.
където от ежедневието, от сблъсъка всеки ден с нови дадености, Твореца как навиза се по-надълбоко, да стига до дъното на нещата, че и оттатък. Ако трябва да бъдеш пределно откровен, кое отделяш повече като принос за твоето развитие? Обучението ти във Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий или тази практика, която си имал във Варна? Ами, първото беше просто като един академичен старт, защото аз съм завършил строителен техникум тук във Варна и още тогава рисувах и мене всички ме гласяха за архитект. Но при мене рисуването наделяваше над математиката. Иначе обичах да рисувам, да чертая. Архитектурата също така е професия, която много харесвам. Може би не случайно цял живот подготвям бъдещи архитекти, нали, за кандидатстване и като бъдещи така творци. В Търново ми даде академичната база, защото аз не произлизах от художествено училище и в техникуми рисуване, не толкова както в художествените гимназии. Така че аз наваксах там тази академична подготовка. И другия така силен момент беше, че имах удоволствието и така и щастието първи и втори курс да уча живопис при професор Станислав Памукчиев, който в момента в Академията в София преподава. И с неговото по-така освободено модерно мислене, той ни говореше за западни художници и с своите картини, може би той така подтикна този живописен импулс у мене, който вече в практиката аз продължих да изследвам с различни техники, докато в един момент вече се появи това, което е моя стил, нали, и продължавам да работя полуабстрактен стил. А как сравняваш своя творчески часовник с другите художници? Следиш ли техните изложби и тяхното умение да рисуват морска действителност? Да. Как ще се измерим с тях? Да, особено тези колеги, които работят в морската тематика, са ми много интересни. В тая връзка биеналето, което се провежда в Бургас, може би единствено така, нали, ми позволява, дава ми възможност на по-широка основа да правя тези сравнения. Съжалявам, че морската изложба, която се провеждаш национална във Варна, вече не се провежда, но живот и здраве за бъдеще, може би с повече такива изложби да се върнем пак да се възстанови тази изложба. Виждаме, че от няколко години градът все повече се отваря към морето, към пристанището, което е много характерно за градовете, построени на вода. Лятото ли е любимият ти сезон? Да, защото мога повече да пътувам, да се движа, докато зимата, така аз се затварям своеобразно, в една своеобразна черупка и натрупвам идеи, нали, за цялата година. Нахвърлям идеи за цялата година. И ако твоето тело е точно тази черупка, ти позволяваш ли някой да влиза в нея или да наднича през нея, докато твориш? Всеки е добре дошъл, но аз си го усещам като изцяло моя територия. Не мога да е преотстъпя на друг човек, защото през годините така някои колеги са молили, ако има възможност да дойда във Варна да порисувам малко в твоето ателие, някак си, когато друг човек работи в ателието ми, много го ревнувам. Иначе като гости всички са... Добре, когато ти работиш и рисуваш, някой те шпионира зад гърба ти, наблюдава за трамото ти. Позволяваш ли или не? Не. Не позволяваш. Няма възможност, защото ако нямам тези часове, в които аз съм самотник там в ателието, аз няма да мога да родя тези идеи, които се после се получават, нали, картините. И много често и през нощта така ставам около час-два, и мисли, повече от стихотворенията са писани точно в тези мигове, когато е тихо, мога да гледам картините и някак си поетичното въображение така ми се освобождава. А прибягваш ли до помощ на музика?
както винаги да развинва фантазията си още повече. Винаги аз бих казал, че музиката е неотклонно присъства във всеки един миг на живота ми. Даже преди години спях, особено когато спях в ателието, спях на тихо пусната музика. Дали ще е класика или джаз, зависи от настроението, от картините, тематиката, които рисувам. Сега вече не го правя, но докато рисувам винаги. Не мога без музика. Усещаш ли музиката на вълните? Да, и те, за мен изразните средства в живописта, в музиката, даже в архитектурата са много близки, в танца. И ако човек има така финни сетива, нали, може да усети близкото, общото в изразните средства във всички изкуства. Аз успях да поднеса на зрителите душата ми на пясък остава. Нека ти да направиш едно сбогуване с лятото, защото ми е любопитно как един автор, художник, от основа на платното си написал и стихотворение, искам да прозвучу и твое изпълнение. Обикновено знам, че авторите на стихотворенията трудно рецитират собствените си произведения, но аз повече се приемам повече като живописец, така че ще направя опита. Сбогуване с лятото. Отново есено брегът се е разлял, измела вятърът и шум и цвет наврява. Примигвам, хоризонтът е усмихнат линиял и пак сме аз и ти море, отново двама. Отлита птиците и кораби отплават надалеч. Прохъркват уморените чадъри с кръпки. Самотника и плажът, вече само мой, притихват спомени в изчезващите стъпки. На камъните, пристан с дъх на сол, все още ласката на слънцето мегали. Сбогувам се с лятото за кой ли път около светската си обиколка да направи. Сега сме двама, само ти и аз море, наметнати с рибарска риза. Под нея пак топти едно сърце, парче от котва и от вечните усмивки. Ах, тази котва! Ние не се сбогуваме с Светлин Ненов, а каним зрителите на неговата изложба, която ще продължи в галерия Арт Маркони до 8 ноември. Не пропускайте това събитие, уважаеми дами и господа. Поезия и живопис. Ръка в ръка. От един автор, Светлин Ненов, този варенец, без който морската живопис не би била такава, каквато е. Благодаря ти за тези предизвикани откровения. Успех на поредната самостоятелна изложба и пълен напред с попътен вятър. Ти желая от името на екипа на телевизия Черно море. Това ви предложих днес, уважаеми телевизионни зрители. Благодаря ви, че бяхме заедно. Днес, край на месец октомври, започва Скорпионския месец. Представете си колко още много неща ще ви предложа и под знака на Скорпиона. Благодаря ви, че бяхме заедно.